здравейте, уважаеми зрители! Екипът на предаването се отправя към Женева, защото там ще започне първия за годината голям европейски автомобилен салон. Алпите са покрити със сняг. Това въобще не ни притеснява, защото за поредна година нашият официален превозвач е Mazda. В случая става въпрос за Mazda 6 4x4 Adventure, която е оборудвана и с иновативната система G-Vectoring Control. Онези от вас, които редовно следят предаването, вече знаят, че в модела седан Mazda 6 показахме и разказахме за какво става въпрос. Без скъпи устройства, без въздушно окачване, Mazda 6, когато взима завой, стои като дъска на пътя. Как става това? Според японците става много просто и много лесно. Те са патентовали технология, според която с помощта на разлагане на силите, на векторите, купето не се накланя. В момента, в който завиваме наляво, колата иска да се наклони надясно. Точно в този момент на предното дясно колело се подава малко повече въртящ момент, на другото може би с парачно усилие, не знам, но разберете, колата стои като дъска на пътя. И точно тук, в Алпите, където има такива завои, че като започнеш да завиваш и можеш да се видиш задния номер, та точно тук, между 40 и 60 км в час, най-добре се усеща тази липса на накланене на купето, оттам липса на накланене и на самите пътници. Комфортът на возене е уникален. Продължаваме напред към тунела Гран Сан Бернар. В момента сме на около 2200 метра надморска височина. Следва тунел 6 км, за да влезем в Швейцария и оттам в Женева. Следващото включване ще бъде оттам. Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се в Женева. Екипът на предаването положи огромно усилие и с помощта на приятели, спонсори сме тук. Женева е един много красив град, който е столица на едноименния кантон. На френски името на града се произнася Женев. Немците го наричат Генф, а за италианците това си е Женевра. Както да го наричат обаче, със своите 185 000 жители, Женева е вторият по големина град в Швейцария. През деня населението увеличава няколко пъти, защото тук се намират Дворецът на нациите, Европейската организация за атомна енергия, Международната организация на труда, Международният съюз за телекомуникации, Световната здравна организация, Световната метеорологична организация, Световната търговска организация и още много други. Една от най-големите атракции на града е фонтанът Джет До. Супермощни помпи изстрелват със скорост 200 км в час воден стълб с тегло 8 тона. Женева е известна и с цветния часовник, разположен до моста на долния край на езерото Леман. До Женева водят както отлично поддържана автомагистрала, за която се плаща само годишна винетка, така и жп линии с директна връзка с влаковете ТГВ към Париж, Марсилия и Монпелие. Излитането и кацането на самолетите от международното летище е доста екстремно и зрелищно заради високите върхове наоколо. Точно срещу летището се намират и залите на Пал Експо, мястото, където всяка година се провежда първия голям европейски автосалон –